Вау! Омага! Чекай. Мале, хумел с чорапе. Добре дойдохте. Тук сме с Венци, моят другар. Моето другарче, значи... Школски. Школски от основното, значи се знаеме. После 15 години. Може да се представиш. Ах, не ти е проблема, не се срамуваш. Венци. Го фатихме за... Не, заебавам. Да, мисля, Ситма знае града тук. Така, тие ще са от Гевгилия, го знаете. Другарче ме от основно. Най-вероятно ке почнем сериал с подкаст, да кажем, ама няма да бие као подкаст, шо беше тие по-рано, шо ги имах в Скопия по сават време, него воки бе нещо као, пример, се отварме на тема, дека шо ке лафме да кажем. Да, дека шо ке лафме, пример, 15-20 минути као, на тема. Да, некоя тема. Днешна тема за Вадин, ма, днешна тема за Вадин. За денес не имаме. Дали родителите трябва да бидат престроги кон децата, в смисла кога ќе ги воспитават, нели? Као дали треба много строги да бидат према них, или као на кој начин треба да ги воспитават? Сега јазата ние сме деца и не знаеме кога треба родителите да воспитават деца, али со оглед на тоа што нас кана воспитували и од наша гледна точка да дајме мислење на таа тема. Се надевам от има сватите. Јас прв ке почнам, ако може. Може. Ви, има... Као, според мен не треба да бидат толку строги родителите. Да, да. Не строги. Не треба в никакъв случай. Не треба да бидат строги от и бате. Сега, например, ако бидат много строги, децата бате ки излеват со страх пред се. Као, се слушам ли от тука? Че, аз все пак ја седнам по-новак и етаха. Значи, као, не треба да бидат толку строги, според мене, заради тоа шо... Знаеш, као, не им дават доволна слобода на децата. И после као, дел от тия деца излеват големи пропалици, а дел от тия деца излеват много смирани, знаеш, като ти, као ти кажам, ще увикат повлечени. Ги величане, као, не знаеш, повлечени. Знаеш, као, да. Не знаеш, си отдава джелапот да тая, ма разбираш. Си чутеш, ако биде, не знае как да изреагира от много ситуации. Е, буквално и као, ке изпадна утре на ден и као... Као, ке биде уфазон... Да, и по-арно да си кютам, нека правят, че правят на мен, отколко дома да ми пискат или нещо слично. Да, да, као, ей, ми, знаеш, као дома знам как е, може да и тука да бе, ма разбираш. Да. Као, в случай, шо знам, ето, пример, влевиш в конфликт, и сега као пробуваш с мабет да го решиш, да кажем, конфликтот, и ти си обично мирен, като ти мирен, знаеш, от дома цел време ти пискат от теб, и ти се оплашаваш, ма разбираш, на некой начин. И с самото тоа първо си задавиш, като ти... Мисля као да ме кей омага и аз се оплаших, сега как изпаднам в градот, момичките ки ми се смеят, не знам как. Додека има и друг дел на деца, нели? Шо као, и ти на мен ке ми кажеш, аз ги викам дебили бурени. Не, буквално да ти имам. И тато мен кама те па сега ки видиш, ти бате ма развиеш. Да, ли, в зон тоа се прави по-големо, ради тоа, шо дето, ако не го научи от малечки нос да се го дава джапо, ти не го развиеш некоя доволна самодоверба в него. Да може да направи някаква това работа. Ако он няма самодоверба, това да го направи, няма да го има. Затова някой вика, ти муда, няма муда. От малечко трябва он да има муда за това да го направи. Ви, не е седа самодоверба, на кой път, ма разбираш? Сега в смисъл към, пак е към каса възпитен. Да, не е се. Значи от малечко, ако някой го уча да се тепе... Па не се слуша там на телефон, слуша. Да. Ако някой от малечко е научен да се тепе, он ке се тепе цял живот. Не, сигурно татко няма да го учи, а са тепе да дивам. Не, има много родители, аз съм ги сретнал, ще вики скап моя главата. Ти направи нещо скап моя главата. И те са такви, да, и знаеш много личности, ти ще бя около нашето окружение, ще бя научен уши от малечки. Да. Добре, тук си вправо. Не, искрено ви, за тази страна, то ми е, да кажем, за тоа има и булинг в денешно време много. Да. Као, ей, южни ветър, ела да видиш, бе, мале, и сега ки бива, на газ. Ей, мори па су, нози су, сва ще знаеш, Или може да кажем, те веки всекоя трето дете може да биде консумер на всекакви пълни средства, като и дроги. Бате, по-рано не беше такава, да ти имам. Аз бе, као бе ме 9-та ден, първи ден, тогава ще почнува децата да препушат, да препиват. Сега и гам 7-та ден, веки пушат, да ти имам 6. Не, то беше, гледай сега, под камера, но как беше? По-рано, 95-96, не съм бил ястрален, нали? Тогаш и мало дроги, алкохол и цигара. Али до сега до това, век ако децата не пушират толкова много от малечка възраст, а сега като дойдем пред короната, мом се закучих да ти кажем, значи пред короната... Всекак заради... Това да... Заради инфлацията, заради точно затвори... Не, карантината. Така да карантина. Пред короната, пред да се затворят дома децата, пред се школарците, то беше масовно и аз бех некое време
онлайн настава, значи това беше Да, стварно това без ние правим контрол. 2 години. Можем да кажем свободно дека много, много от социалните мрежи им почнава да им светна на децата. Почнава много да им светна. И ради това шо, значи аз Пред нещо се не. TikTok, бат. Не Peaky знам. Blinders, као мъга гледай го костюми, пуши цигари, он пфу, се рипне, такива. Не, не са, реално да кажем сега, това е мое мислене, не само нека да кажа, вау, шо лафа, я да го, но това е мое мислене, TikTok, Instagram, YouTube, шо и да, на много деца, поединци или мнозинство, много Хвала Бог. неубаво. Хвала Бог. Много неубаво отича ради това, шо Не, то некои ес... стана стварно вежбачи, а някой потонал в това да бъдат повлечени внатре и да терат нещо в своя къл, сакаш, Не, шо ми, не е окей. талантът е съвсем друга страна, ма разбираш, не го финтам, а ти то толкова родителите се замарат за них, да кажем. Као, ей, тато ми трябва 200 динара, най изпадни. Као, пред се мен ме пита, мама, де ковеш, ма разбираш. Да, Са, да, да. колко и да е замарайне, ма разбираш, пак се секира, пощо... Пак е да кажеш друго време, да кшу... ти кьойш и некой као, ей, чекай, бе, знаеш, пушме цигара в друштвото и сега да пробиш, сега да пробиш, а ти не знаеш от он дали ти дава цигара или друго нещо, ме разбираш сега, да не лафна за Да. трева, може има нещо съвсем друго, що не съм запознан. И пред се моите много пъти ми имат кажу, но ако пушиш цигара, вика порно, каже, ние ти даме пари, него ли знаеш от друг да вземеш, отдек знаеш кой ще може ти даде. Ма разбираш? Да, Що то и да веке. правиш, као кажу, и аз да е сварно много као over control, знаеш, као да преувеличат се контрола, ама као пак е вред, ма разбираш, има деца, има родители, що не се замарат за децата, као Пак вика, колко боли трябва, нищо, 500, него ама нищо. 500, као изпадне, ма разбираш. Да, някой се не задоволи от съпетството, някой Не, всяка свакво, теледарче. него то ми е финта, ма разбираш, као колко 500 на 1000 на, и као он не знае защо прави син му с тия пари. Дек знаеш, Дали. може пуше, може пие, може се другира, а не... Кой аз не би го оставил син ми. 500, добро, кажем защо ти трябват. Що ке правиш? Той. Окей, ама вече като си дойш, ке та дум. Пример, да знам дали си пушил или не. Порно, кажем него ли да ме лъжат имам. Ако дознавам Отварям друг, така. най-смех та посеру, като е магаре, ма разбираш. Ето, реално, аз като пропуших цигарини, това беше капех втора година. Значи, отмъка влезах в гимназията, аз не пропуших. Това беше втора година капех. Сакрия. Не се Защо? кажа. Защо? Моите от Имам всеки път ми вика. строг родител. Моето от всеки път ми вика. И да пушиш, Вики, да пи, шо и да биде, шо и да Они ми направиш. кажа да сакам лакия, а мен беше страх да се каже. Това беше да гледа проблем. Аз беше страх и срам. Аз до ден днес не пушим Ясно. пред моите родители. Никой път и не да А они запалям. знаят. Они знаят, все е топ. Ама ти не... Не, Чакай, не сакам да ясно. пушим преди. Не, пак ти кам, моите ми вика, знаеш, као, свободно каже се, знаеш, као, първо пред се вика, ние ти сме родители, плюс знаеме, знаеш, ние на твоя възраст препушиме, вика, цигари, препиваме алкохол. Макар, що тато не пие алкохол, хвала Богу. Това е много И аз не пивам. И нито пушам нищо. Него финта ми беше отикал, знаеш, каже ни по-арно, него ли да дойдем до било каква болест, що трябва да се лече, ма добро. разбираш, Дай као ли да не дойда до това, знаеш. кажи ми, кажа, а не ти кажу, не е това, това. Хвала Богу. Не, то съм ти кам, по-арно каже, него ли да знам от друг. И финтата е шо... Много избегам от темата, него финта ми беше шо... не са доволно, родителите као не обърнат внимание много на децата и затова не и възпитават, да кажем, доволно за, знаеш, за као шо изливат пропелици от деца и сите шо са тие са газ, южни ветър, бла бла бла. Или па спротивно много се замарат, као много много фул, и аман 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 нево. Као много се тресат, ей не, ним то, ним то, ним то. И као баш заради тоа дето утро най-низлеви и е као най-избирам, као шо ке биде ако Да, направам така, ей или нико па така, некои нико не са така. кај Фала Богу и family после ке boy. каже, ей као јас сум антисошал, не сум спреман да се отворам, да запознавам нови личности, менки ми бие срам да лафам со други. Не, кажа ти, твоите ногу те здржале дома као стегнано и затоа ти не си способен тоа да го правиш и не знаеш как, а не си антисошал, вата, ма разбираш. Да, тоа се вика обратна интеракција. Не, нема везе, али гледай сега, убаво е, убаво е, значи да се прат детето у дома. Що прави, де коде, де коде, значи Хвала не да, Богу. да одиш позади него. Хвала Богу. Убаво Не, е да мислам се сега не прат. да уследиш, ма разбираш Да, да уставаш и значи да му видиш. убаво е да се прат. Да го питаш, да поразговариш с него. Ако има някакъв проблем, да му окажеш от сам старт с убаво. Не, със степал ти, от степал си. Не, укажи му с убаво ти, това не е убаво. Ма разбираш. Хвала Богу, не. Окей, как е да го питаш, мора да го питаш първо, защо си се степал, ма разбираш, него финтаме Да. и може да главата, ако следен път уж се пояко, ма разбираш, когато да ободриш, То... теписа, ма разбираш. Мора да имаш някой златен, към златна средина, Златна баланс. средина, бо, е, да Баланс, си най значи заеднички език. и да го прати, не, мисля, пратиш който е фазон, да го питиш деко, да шо, да как, да разговариш. Да. Не, види, Ни много, ни ако... малко. Знаеш, Златно. ако не найдеш заеднички език с детето, рачунят ти цял живот няма да имаш мабет с него. Точно. Никога път няма да се покажеш като добър родител пред това дете. И като родител, и като дете. Ари тоа, що дето трябва да го пощува родителът. За Хвала родителът Богу. много да Хвала усеки. Богу. Не, финта ми беше шо...
Као не копат, знаеш, не е се до парата, као сварно или не копат ке ти пите и тата, знаеш, пари, пари, ема нямам пари. И сад ти не треба да научиш него, оти ти не си добар родител заради тоа што немиш пари, а не треба ни да го научиш па на многу пари, ма разбираш, као да не испадна Ја. утро в градот и да биде, еј, као, јас имам 1000 денара, вадин, шо ке пиите сите, ма разбираш, шо ке јаите. И утро најде Глупо. да дојде време криза, инфлација или бла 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 поскапување, не знам што, Онда ти нема да немаш да му скинати, да. дадеш 100 денара да испадне, Точно. разбираш, шо ке кажеш, види ова, дете пропадна. Точно. Пора научи го на, знаеш, на скромност, као, ем нема да биде алчен пред се, утро најде ке прави разлика Нема да меѓу саке него. се одма и брзо. А така, ако му ги задоволи сите потреби кој ти дете, постоа многу брзо ќе му стане живот и баш заради тоа ќе стане пропалец. И чеки, во го немам проблем. И така се имам проблем, што ќе би ако проблем треба, ма разбираш. Што ќе би Ке ако биде проблем... многу голем веројатно Не, не, овче не, не. проблем. Што ќе биде ако проблем во? И јако е, ај уште еднаш, ма разбираш, така се ствара навик. И така одам. Да, и пример Прав. са, и иде време, нели, како што ти кажах, као нема пари, си му давал по 1000 наради, излеве по 2, са немиш пари, иде као помалечки плати, поскапи, производи, да кажем, или нешто без разлика. И он сака обрке начин како да заработе, а он е научен цело време ти да му давиш пари, ма разбираш. И тука па други проблеми. И не му се работе. Он е научен. И јас да мијам чаши, нема шанси, бата. Да одам шо келнер да бидам. Да не знам, градеш на тоа, не бе, вата, ке продавам треба. Ма разбираш, зашо тоа да правам, кога можам повек пари да искарам. Да, и А да он е продавам тая треба, можам да испаднам да нам 5 човека и да искарам 50 евра вајн, ма разбираш. Да, тая Сто брза евра и без луда разлика. лова, Црна бразилска шо... пара. лично од искуство. Не знам, али од много познати луѓе што сум ги гледал, не се завршила никпот како што треба. Тие брзи Не, пари не, фаќат многу брзо во не се завршиле многу, него никој не е завршил како што треба. Ако се прекриеш доволно ќе завршиш како што треба, а макар што сите тоа знаат, мораш видиш, пред се дилај не треба. И немам пари, че и знаеш како најде 5 човека, окей. Што знам, немам пари, да е да коцкум, ма разбираш. Еј, немам пари, што да направам, ма разбираш. И после е као, што беше финтата, имаше един филм, изумих скрос, кој филм? кој Андертей. А, не скаш. Не, не, не беше мака. Имаше един филм, UK, United Kingdom филм, значи британски, вике, као, тие са се договорени луѓе, као, слушај, ти треба пари, немаш пари, да бе да јел, вике, за нас ке работиш, окей, типот го терат, као да продаве треба. И пример, пратката за ван неделя е 3 евро, ти јас чекам ван неделя 3 евро да ми донесеш, окей. Он му носи 3 евро. И после другар му работи чистачев маркет. И му вика, беги од тамо, значи ќе те заглават, ќе те претепат, ќе се десат многу лоши работи, ќе те заглават, има да те утепат, нема да бидеш жив. Еј, ти на мен ќе ми кажеш, као тука брза пара са чинуве, ти шо ти работиш в маркет со 1000 евра, вике, со 2000 долара, вике, месечно плата, селари, нели, ти ќе ми кажеш на мене ка се прават пари, не знам шо, другар му ништо, ват, се повлече. После една-две недели, па му кажа, повлечи се додека те е времето и сварно на луките за главата. Истите мабе, нели, па ти ли ме ќе ми кажеш, не знам шо, па го шутнуве, па го удира бокс, до кога ќе ме замариш, не знам шо, другарот, бате, ништо, се избришва и кажа, готово, крај, јас ти не ме мабе, се скаруват. Типот продолжа да прави пари, помине месец, два, три, он прави 5.000 долара на недела, 10.000 долара, иде момент дека ќе он направи 6.000 долара на недела. И тие негов ти цело време му дават поскапарово, он цело време продава на повеќе луѓе, повеќе луѓе. И пази што се дешава. Вие негавте што му дава таа роба на овој тип, му пушкат луѓе да го претепат. И му взимат и робата, му ги взимат и парата. А баш на денот, значи 3-4 сата пред да ги предаде парата, му разбираш. И он цел претепан, значи сгазен од кој тој, кога пред босот и му вика и слуши. Вај ва работа, вика, му претепава, као јас нямам што да ти дам. Не ми што да ми дадеш, уште толку кој тек. Колку пати ти кажам, ти вај сериозна работа, ти не сакам без пари да се врни за живото. Што правиме вика сега? И да те утепам, вика џабе пари немам, вика ќе одам фамилијата ќе те утепам, вика сам ќе те оставам цел живот. И као там плаке го моля, ама ним не знам што. И беше као ред да му ги искара очите со сојка. Сега извинете за тие што сте под 18 и услушава овој. Научејца дека со кој не ве тука. И во последен момент, као пред да му ги искара нели очите, стигнува другар му од што беше чистачов маркетот. И му оставя торба со 55.000 долара, вика на. Може нема вики 5.000 евра, ќе ти ја дајме вики во следната неделя, ама ја ти вики 55.000. Та молам вики пушти од другар ми, вики веќе нема да се појавам нигде вики во вашиот живот. И као се разложи го пушти и вода ме као, не знам како се викше, као е да ме венци браво, фала што ме спаси знаеш во тоа и си одат. И вики и знаеш као кај најде пари. И вики не се секири, јас уште од истиот ден вики кога ти кажах оти кога за главата, тогаш вики почнах да берам пари, оти знаех оти вики во отсадес. И као
Всеки си събрал пари и му ги дадел, ма разбираш, го спасил. Така да... не знам как се вича филмът, значи много як луда филм, прича, луда много прича. Як филм, али финтата ти църна пара, колко и да е добра, колко и да е бърза, и пак не е това това, ма разбираш. Не е това това, и никой път не завърша. За бърза пара да го изгубиш живота да ти, ама разбираш, няма смисъл. В никакъв случай не можеш да спиеш мирно с такава пара под перница, шо вика старта, има пара под перница. Абе, мене, аз 1000 денара, абе, шо 1000, 500 денара да дължам, не можеш да спия мирно, не па 55 1000 да ти е. Пази евро правим, абе, не денара. Ти аз ги кажеш, 1000 евро, пази 55 1000 долара да дължиш. Ми бати, аз ке скренам да ти, шо ке направим? Може нещо да сменам, не можеш. Не знам, бати, ти е... Църни, такви не ми са... Не ми са... Не би преферирал нет, да... Нет, нищо. Не, не убо, него не би преферирал, но разбираш, самото той е као... Беги. Ти фамилията сега клавиш в опасност. А они да. Не знаят, но разбираш. И ки ти дойде утре, ки ти тропне на канала, те слушай ваше син Войво, ако не върнете 55 или евро, така и така и така ки бе. А ти не миш поймаш, шо се дешава. Не знаеш, ти син ти отдолят трайхарде под земя. Но разбираш, ти си блед, бате, не знаеш, що се дешава. Как бе 55 лай, син ми е добър, не правило, не правя то, да, ама ти мислиш, що ти не правя. Но разбираш, нека беше за да као, защо не спи он по судена, защо по 7-8 сата не яда, не яда, ти по цял ден не оглеждам, защо мислиш, що прави. Сигурно не прави нещо добро, но разбираш. Трайхарде по града продава. Не знам, бате, то е, че контрола мора да се има. Така да, не съм още родител да давам совет, али? И аз не съм родител да давам совет, али съм по-голем брат на детен, защото мора да го пратя, що правя. Ради точно, он се е все топ, али ради някой друг он може да нагаза, не дай Боже, па може да бие туш по-големи проблеми от въгяни и очи с свека. Хвала Богу. Ден днес не са те път са голи ръци. Не са те път са голи. Не знам, що може ти дойде, що може ти изкара, много време. Много дълго време дойде. И дет, как ще кажем на почетък, родител, или водя много контрола према детето, или бато сварно не водя контрола ради точно. Изпагят деца и аз имам видно налично, че имаше панагир тук в градът, селова, гледаш кой са, шо са децата, по-големи са малци, свакам някой работи. Не, това. Децата това. Носят ладно лужи са них. И глумат това. Гасери. Он е срекен, ако има боксер, као боксирача в него, да. И аз имам боксирач, и... Они носят ладно лужи. Ми ти дойдат двоица или един по-як от тебе, като смачки и шо правим с боксирач. Абе не са гайки ки удриш, как шо не трябва и шо направи после. Мисля, ти не е работата да се тепна. Работата е сите да би има окей един прямо друг. И му мрази е нормално, ама да се тепна да с боксер и своя той и некои ще е трета, четвърта, не, сега е трета, четвърта, не, ама 8-9 отделение. Малце е по-голям проблем и трябва полицията и родителите малце да вземат по-голям замах в това, ще го работят, значи да го пратят детето, макар и да изпаднат да го следят. Ако они гледат, то ти нещо не е окей с детето. Они са по-възрастни, по-итри са, нека изпаднат някого след детето. Не мога да бира цяло време позади него, али на някои ситуации нека бе. Ако век е крил от тебе, мора да бираш. Или ако видео ти оде, на къде чакай малко, що правя в нека ги отворя още, що правя на нека ги отворя още. Оти това дете, ако оде там, къде... Места барам в Гевгилия, да кашу... Тук в Гевгилия, не, ето, например, имам приятели в що са в не се лъжи от тази са и пак още люги на место, що дека и да може да се усварят фамилии. Нищо, аз морам да го завършвам тук в подкаст, това е първа епизода. Мислям дека дойдеме до края. Доколко ви се допаднал, ставите лайк, коментирайте, що сакате да ви е следна тема на Мавет. Пишайте, що не ви са ареса, що ви са ареса. И аз нямаше повече да ви кажам, заследите Овенце на Инстаграм, кимте долу в дескрипция. Заследете ме и мене да не забравяхте, така да мило ни беше още еднъж. Се надевам дека ви се допадна подкастът, па се гледаме, или емисията да кам, па се гледаме в наредна епизода. Чао! Чао!